Днес ще играем Майнкрафт, но само на един чънк, като ще има брутални босове на всяка една отделна част от чънка. Но преди това, Кубети отново е тук с още едно раздаване за вас. И разбира се, уникалните вкусове дзадзики, кетчуп и пица. Като да участвате в раздаването им, от което може да спечелите готин свичър, като ето този, цял кашон кубети с трите вкуса, разбира се, и едни брутални безжични слушалки. Аз лично бих искал и трите неща, така че просто отидете в тиктока им и направете едно видео как играете ето тази тяхна игра. Качете го, последвайте ги в тикток, Кубети Снак, и участвате за бруталния гивауей. Добре, мятаме се на бързо старт. Оп! Окей, така. Виждаме храна, така че нека взимаме на бързо храна и да гледаме какво има в това село. Окей, добре. Какво правиш ти? Чакай малко, той тръгна на някъде. Но трябва да направим нещо за него. Окей, добре. Значи, трябва да вземем неща и да влизаме надолу в пещерата. Добре, шефе, изпраща ни директно. Така че, окей. Нека вземем тежките и да видим на какво приключение ще ни изпрати. Първо нека вземем малко дърво отново и храна. Вече е минала почти една минута и успешно взехме всичката храна и се подготвихме за атака, така че нека вземем малко хляб. Вземем си крафтинг тейбъл, мина точно първата минута и нека влизаме надолу по пещерата. Ще вземем малко хол, защото може да ни потрябва. А вие се абонирайте, защото аз след малко ще поудея тук. Единствен начин да ми помогнете, като се абонирате. Така, желязо, добре. Сега, оп, виждаме зомби, добре. Хубаво да знаем, че не сме сами тук. И някъде тук явно ще трябва да намерим ключа и нещата. Добре, окей. Хеллоу, шефе. Ти мърдаш ли? С тебе какво става? Изгубен миньор. Добре, окей. Шефа не ме атакува, той е просто изгубен миньор, няма проблеми. А тук има бедрок. Добре. Да, има пещера. Може би ще е добра идея да имаме факли. Така, вече имаме някакви факли. Окей, добре, не знам какво се случва тук, чувам съм. Добре, виждаме, че тук има някакви прешър плейтове, които някакси не ми се иска да цъкам. Това така не е прешър плейта? Добре, не е. Оле, мале, това 100% прешър плейта ще да ги пусне. Добре. Aged Ingot. Така, Lost миньори, не ми трябвате. Мале, бях толкова близко до тежка атака. И вече имаме Aged Gold Ingot. Трябва ни само ключа. Вие, така като ми мръмжите тук, айде да се майнкрафтнете всичките, така. Я видим какво прави все пак. Бях сигурен! Мале, добре, че ги избихме повечето преди това. Добре. Така. Нека си спечем желязото и да вземем тези вкусни диаманти. И през това време, нека разгледаме какво друго става в тази пещера. Защото очевидно трябва да намерим и ключ от някъде и нямаме идея откъде. Добре, чувам пак зомбита. Това означава, че трябва да тръгнем някъде насам. Бос едно? Какво? Какво означава бос едно? Оле, мале! Окей, добре, тези там са много. Така, къде е бос обаче? Оле, май го виждам. Оле, защо е толкова по-голям? Оле, мале. Добре. Да, бос, той е с ключа. Така, добре, че е затворен. Окей, така, взехме ключа, взехме и айрон меча. Оле, мале, аз не мога да повярвам. И, окей, добре, имаме ключ, имаме Aged Ingot, нека отидем да си вземем и наградата, която са диамантите и продължаваме с следващият бос. Така, правим една айрон кирка и нека ограбим тези вкусни, сладки диаманти. Цели 2 диаманта ще ги използваме, както ще ги използваме по някое време. А сега, нека се качваме и да дадем това на нашия приятел Вилиджър. Така. Май ще трябва скоро пак да се спи. Добре, изкачваме се тъмън на време, започва да става нощ. Крадем си, легаме да спим и си крадем едно бързо легло. А сега, господин шефе, къде си? Хеллоу, за теб имам великата награда, ключът и златото, за да получиме Layer Descender. Сега като го райт кликна, би трябва да продължим на следващото ниво. Добре, окей, можем да слизаме и да отиваме директно към следващата част. И ако се може да не умирам. Нали, би било добра награда. Хеллоу, шефе. Какво става? Добре, виждаме го. Ето тук беше бедрок. Сега няма бедрок. Така, обаче не харесвам много Cobweb. Така че нека го щупим. И има бутон. Искам ли да натисна бутона? Добре, окей, нямам избор. Продължаваме напред. Трапове, добре, явно не трябва да натискам това. Страх ме е да ме гръмне. Така, бавно, но славно. Окей. И това, надявам се да отваря врата. Добре, окей. Отваря врата. Хинт. Мини през лабиринта, за да стигнеш до следващото ниво. Добре, окей. И явно тези неща не трябва да ги докосваме. Чу се, какво ли ще стане, ако ги докосваме? Искам ли да разбера? Добре, не искам да разбирам. Разбрах. Окей. Мале, защо е толкова тъмно? Така, тук има вратичка.
Добре, явно можем да слезем надолу. Мога ли? Така, добре, не знам дали трябваше да слизаме надолу, но очевидно слязохме. Така че сега трябва да разберем на къде да продължим. Аз не знам вие какво виждате, но аз не виждам много. Добре, тук има нещо. Окей, тук може да се изпадне долу. Има стълби. Наляво е бос и надясно е да се върнем в пещерата. Не мисля, че искам да се връщам в пещерата. Дай ми боса насам, само да си хилнем. Оле, мале. Добре, този път не мисля, че е толкова лесен боса. Така, оп, окей, готови ли сме? 3, 2, 1, мечка страх, не. Оп. Къде е боса? Оле, мале. Добре, дават ни по-силна екипировка. Нека явно се приготвим. Шарпне се едно меч, щит и 7 златни ябълки. Не знам дали трябва да ме е страх, но явно да. Добре, ядем направо първата златна ябълка. Старт! Бос да е! О! Какво е това, мумия? Оле, мале, имам таймер? Какво прави този таймер? Добре. Разбрах, добре, окей. Това няма да е най-лесната ми битка. Това няма да е най-лесната битка. Така, оп. Добре, можем да влизаме. Не. Златна ябълка много бързо. Мале, това е толкова трудно. Добре, така. По-бързо. Златна ябълка. Оле, мале. На две сърца съм. Оле, мале. О, не знам как го оцелях. Така. Не. Добре, окей. Не. Добре, бягай. Аз не знам какво се случва. Този таймер... Той сгоря. Какво ни даде? Layer Descender! Добре, можем да продължим вече към следващото ниво. Мале, видяхте ли момента, в който останах на две сърца? Аз не мога да повярвам, това беше толкова близко. Добре, има ли нещо друго, което можем да вземем от тук? Май не. Време е за продължение към следващото ниво. Това ще е много близко. Щом босът тук е толкова силен, не искам да мисля какво ще е на следващото ниво. Мисля, че ще започне да ни трябват диаманти. Казвайки за диаманти, между другото. Така. Един за мен, един за теб. Добре, там има стълби. Мисля, че ще да е умен план да сляза по стълбите. Вместо съм като неандерталец. Добре, така. Окей, там има диаманти. Мисля ги взема. Там има повече диаманти. Добре. Това ми харесва много и между другото вече ни остават точно 20 минути, така че трябва да побързаме рязко. Така, добре. Обирам всички диаманти, които виждаме. Тресна време Full Diamond броня. Като гледам как ни подготвят, това ще е тежко ниво. И нещо ми подсказва, че трябва... Да, явно трябва да се качим в количката. Имаме 24 диаманта. Това е абсолютно достатъчно за цяла броня, така че предлагам да продължаваме напред и да видим какво става тук. Оп. Така. Трябва да стигнеш до следващата част. Добре, защо трябва да ни давате и паркур? Така, бам. И между другото, през това време... Добре, окей, връщаме се назад. През това време мисля, че е време да си хапнем малко дзадзики. Така че... малко успокоение. Добре. Добре, продължаваме напред. Без скелета да ни стреля. Ако прави бутона там. Добре, бутона не прави абсолютно нищо. Добре, трябва да скочим чак там. Как ще стане това? Чупя това. Спри. Така. Добре, скелет тук. Скок! Добре, сега какво правим? Не, ти се разкарай. Така. Има бутон тук. Това ще спре лавата? Да, окей, спира лавата. Кажи ми, че няма да спре за малко. Добре, давай, по-бързо. Лава, махай се. Добре, окей. Имаме един диамант за крадене, мерси. И продължаваме надолу. Това е недър частта. Оле, мале, аз нямам думи. Добре. Бавно, условно. Нека се хилнем малко. Виждам Фортрес. Това не ми харесва, тъй като това означава, че най-вероятно ще бъде бос. Мисля, че тук е следващия бос. Има е малко страх. Този приятел, защо си тук? Стой си там вътре, така ми харесваш. Добре. Така, нека гледаме какво има. Чух блейзове. Чувам блейзове и то доста. На този етаж. Тай. Оле, мале. Трябва да внимаваме. Разбрах. Сега, точно над нас са блейзовете. Чувам ги. Сега тук. Добре, няма да ни нападне нищо. Но този ме чака хубаво в стейчката. Така. Добре. Оле, защо има толкова много уидари? Не знам, трябва да продължаваме нагоре или надолу, но виждам, че има път. Какво е това тук? Какво става там? Защо има толкова уидър скелети? Оле, аз не искам да слизам оттам. Така. Добре, от тук ми изглежда малко по-малко страшно. Така. О, виждам блейзове. Не. Добре, нека им надолу. Оле, мале. Оле, така.
Вие, приятели, какво става днес? Как сте там? Ти искаш ли да кажеш здрасти? Здрасти и чао. Елан съм. Добре. Оле, така. Ай! За малко ще да го допусна при мен. Приятелю мой, така да те няма. Има ли още хора? Има още хора. Знаеш какво? От тебе не ме е страх. Вие сте двама. Супер. Чайте, не мога да мина тук. Добре, окей. Добре, елате ми, шефове. Опа, аз съм много умен. Добре. Тук има кутия. Full Diamond броня ни дават. Аз не мога да повярвам. Не искам да знам какъв ще е следващия бос. Така. Добре. Имаме вече Full Diamond. Което дори не знам за какво ще ни трябват диамантите, които взех аз тогава. И надолу е боса. Вече ме е страх. Вече ме е много страх. И мисля тук да си сложим едно легло. Което не съм взел с мен. Не, тук има легло. Така, добре. Тук слагаме едно легло. Така че вече сме сигурни, че ще се разпалнем, ако стане нещо. И така, нека си подготвим мечовете. Имаме щит, имаме всичко добре. Нека им, слизаме долу. Какво става? Бос номер 3. Оле, мале! Бос номер 3! Блейз! Не! Оле, мале! Той хвърля и лава! Летиш още се! Оле, мале! Така, защо има и малки зомбита? Така, добре, окей, убихме малкото зомби. Не. Така, окей. Нека се опитаме да убием него. Нека се опитаме да се хилна. Оле, мале! На едно сърце бях! Вземем още една златна ябълка. Нека го хванем. Така. Не. Златна ябълка. На 2 сърца съм. Така. Трябва да взема още една златна ябълка. Така, окей. Малките зомбита, бързо. Не. Това не ми харесва. Бронята не е жива. Да атакувам него директно. Аре бе. Добре. Трябва ми и златна ябълка. Бързо. Така. Добре, защо има толкова много зомбита? Избихте всичките зомбита. Добре. Окей. Директно нападам него. До край. Убихме го. Оле. Мале. Така. Малко зомби. Аз не мога да повярвам. Толкова пъти бяхме на крачка. Всеки път босовете стават по-трудни. Добре, и сега имаме още един Layer Descender. Който къде отиде? Ето го. Добре. Layer Descender. Бам. Получихме 12 Blaze Powder току-що. Оле, мале, и пътя е насам явно. Нещо ми подсказва, че тези ще ме подгонят. Ще се телепортират ли тук между другото? Тук ще е по-лесно да ги убия. Дай! Няма е по-лесно! Така. Добре, че поне си сложих кутийката. Не, моля. Не. Добре. Не. Чакай. Да. Кажи ми, че съм жив. Не. Добре. Окей, добре. Така. Сега очевидно трябва да избия ендърмен и мисля, че го разбрах много ясно. Само трябваше да си щупа щита и не знам къде ми е другия. Просто уникално. Така, шефе. Вече имам една ендър перла. Добре, кажи ми, че не ме гони друг ендърмен. Така, нека слеземе. Да, разбира се, няма проблеми. Аз огън харесвам, да, точно така. Добре, тук има някакви глави на пиглини. 3 недерайт ингата. Добре, това е нещо страшно, тъй като им чувствам, че това означава, че следващия бос вече е тежко. Вече ще е тежко при следващия бос. Аз не оцелявам тук, те ми говорят вече за недерайт и следващ бос. Супер. Юху просто. Просто юху. Дори не знам къде има смитинг тейбъл. Така. Това е дракона. Добре, силвърфишове не ми трябват. Трябва ни един ендерай. Аз мога да направя точно един ендерай, между другото. Добре. Добре, нека го използваме. Оле, мале. Така. Преди да се качим. Се чуда. Имахме ли някъде смитинг тейбъл? Мислиш чак в селото. Добре. Изяждам едно кросанче, един хляб. И мисля, че скачаме вътре. Не знам какво да направя. Мен ме е страх вече от този мап. Няма да лъжа. Ще си хапна още малко кубети и директно се престрашаваме и влизаме. На 3. 1, 2 и един хляб. Това е последния леер. Какво означава това?
Добре, сник, 100. Не ми кажи, че ще спалне Уорден. Не ми кажи, че ще спалне Уорден. Моля се, бавно, но славно. Бавно, но славно, без Уордени. Че аз от него няма да оцеля. Ай. Добре. Така. Бавно, но славно. Виждаме ли нещо, което може да активира Уорден? Всъщност не. Не виждам. О, не, яденето обаче дава звук. Добре. Добре, окей. Мисля, че трябва да слезем надолу. Така. Спаун, последния бос. Това е финала! Хора, имаме точно 7 минути и половина, което означава, че ако не биеме боса за 7 минути и половина, положението няма да е добре. Автоматично губим предизвикателството, така. Оле, трябваше да използваме този Netherite, вече ме е яд. О! Добре, чакайте малко, обаче можем да си направим. Окей, имаме едва достатъчно да си направим един щит. Така че си слагаме един щит и сигурно се надявам да ми свърши работа. Имаме само 2 златни ябълки. Това не е добре. Може би, мисля, че ще е доста добър план да направим една диамантена брадва. Тъй като мисля, че ще върши повече работа от мечовете, защото е с 9 атака. Добре, окей. 3, 2, 1. Мечка страх, мене не. Така, къде е боса? О не, защо Уорден? Защо Уорден? Оле мале. Така. Добре, окей, ударихме го веднъж. Добре, окей, разбрах, не си доволен. Така, шефе! Добре, моля се. Не мисля, че има шанс да го бием. Аз не знам как се бие този човек, като си с фул Netherite. Амо ли така? Оле, не, нямаме никакъв шанс. Мисля, че това е GG. Добре, аз не знам какво да кажа. Изобщо къде ще ни спалне сега? О, спалва ни тук. Добре, значи имаме шанс. Добре, окей, значи атакуваме до край. You did it? You beat the chunk? It spreads? Това ли беше? Как изобщо умря? Или аз умрях? Какво стана? Бихме. Ами хора, не забравяйте и вие да се абонирате и да вземете малкото зики. Оле, обожавам хубавите зики.